Петролът се задържа близо до 3-месечно дъно. SpaceX обмисля план за продажба на акции при оценка от 200 милиарда долара. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Филипините откриха нов пункт на бреговата охрана на остров близо до Тайван, за да засилят наблюдението на район, в който се наблюдава военно струпване и често присъствие на китайски кораби. Станцията на филипинската брегова охрана на остров Ильбаят е стратегически ход за повишаване на осведомеността за морската област и засилване на мерките за сигурност. Това заяви съветникът по националната сигурност Едуардо Ано. По думите му, през 2022 година в пролива Лусон, разположен между главния филипински остров Лусон и Тайван, се наблюдава засилване на военните действия като реакция на Китай на политическите събития между Съединените щати и Тайван. Ано заяви, че честото присъствие на плаващи под китайски флаг изследователски или проучвателни кораби в пролива Лусон също поражда необходимостта от гарантиране на мира и свободата на корабоплаването в района. Според изявлението, новата станция, открита в четвъртък, ще събира морски данни и разузнавателни сведения, които ще позволят на филипинската брегова охрана да реагира на заплахи, включително на чужди прониквания. Много малко се коментира това, че Китай почти не инвестира в Русия. Към момента тези инвестиции са под 1 милиард долара, което очевидно е несериозно като сума, особено в реалност, в която западни инвеститори напускат Русия. Това обяви в предаването в развитие анализаторът Владимир Шопов. Има и други линии, според мен, където тази асиметрия е все по-видима. Например, много коментатори обърнаха внимание на увеличаващата се търговия между двете страни. Много по-малко обаче се коментира факта, че всъщност Китай почти не инвестира в Русия, което очевидно прави впечатление. Още повече, значи, към момента тези инвестиции са под 1 милиард долара, което очевидно е несериозно като сума. Особено в ситуация, в която толкова много западни инвеститори напускат Русия, нали, търсят се заместващи капитали и така нататък и така нататък. Тоест Китай не желае да се превърне в нещо, за което очевидно пък Русия настроява. Тоест има един така инвестиционен вод на недоверие, бих казал, който е все по-видим. Асиметрията се задълбочава и по отношение на юанизацията в търговията между двете страни. И вече за военната сфера също споменах, където е очевидно, че Китай получава достъп до технологии, до които Русия само до преди няколко години нямаше желание да сътрудничи. Така че това също прави впечатление. И между другото, някои китайски наблюдатели, които живеят извън страната. Нападателят, обвинен в стрелба по словашкия министър-председател, заяви, че е нападнал премиера заради позицията му в Украина. По думите на обвиняемия, той е действал в знак на неудовлетвореност от политиката на правителството, най-вече от решението на премиера да спре военната подкрепа за Украина, се казва в съдебен документ. За подозренията е заявил пред следователите, че е действал сам и не е имал намерение да убива Фицо. Това се посочва в съдебните документи по случая. След първото подобно прострелване на европейски лидер от повече от 2 десетилетия насам, Роберт Фицо се възстановява в интензивно отделение в Централна Словакия. Докато страната се бори с последиците от нападението, властите се опитват да намерят мотив за него. Твърдението, че е действал сам, може да подкопае предположението на правителствените органи, че нападателят може да е бил част от по-широк заговор.
Петролът се задържа близо до 3-месечно дъно след признаци на слабост на пазара преди летния сезон на шофиране в Съединените щати. Суровият петрол Брент беше малко променен близо до 81 долара за барел, докато West Texas Intermediate се задържа под 77 долара. И двата сорта са на път за седмична загуба. Уикендът на Memorial Day обикновено се разглежда като начало на пиковия период на шофиране в Съединените щати и инвеститорите ще наблюдават, за да преценят перспективите за търсене. Цената на суровия петрол все още е по-висок тази година отчасти поради съкращенията на добива от ОПЕК+, но фьючерсите се понижиха от средата на април. Бързият спред за Брент беше близо до попадение в нисходяща контанго структура по-рано тази седмица, което показва достатъчно предлагане, докато финансовите менеджери намалиха залозите си за нарастващите цени. Алиансът ОПЕК Плюс се събира на 1 юни и се очаква да удължи настоящите ограничения на добива през втората половина на 2024 година. Според анализатори, предстоящата среща на ОПЕК Плюс ще разсее несигурността относно доставките. Азиатските акции и валути поевтиняха след разпродажбите на Уолл Стрит, провокирани от данните за активността, които показаха, че Федералният резерв може да запази лихвените проценти през по-голямата част от тази година. Азиатско-тихоокеанският индекс на MSCI се насочи към най-лошия си ден от 8 май насам и е на път да отбележи първия си спад от 5 седмици насам, тъй като акциите от Хонг-Конг до континентален Китай, Япония и Австралия поевтиняха. Американските контракти се повишиха, след като в четвъртък S&P 500 спадна най-много през този месец. Сега слаповете напълно остойностяват първото пълно понижение на лихвения процент от страна на Федералния резерв с четвърт пункт през декември в сравнение с ноември ден по-рано. Ръстът на активността при доставчиците на услуги беше най-бързият от година насам, а производствената продукция се разшири с по-бързи темпове. Развиващите се азиатски валути изпаднаха заради по-силния долар. В Япония инфлацията се понижи за втори месец, като инвеститорите продължиха да преценяват дали Японската централна банка има възможност да повиши лихвените проценти през тази година. По данни на Bloomberg, доходността на 10-годишните японски държавни облигации надхвърли 1% тази седмица, тъй като пазарите почти напълно остойностяват повишение с 10 базисни пункта на заседанието през юли. В корпоративния свят Alibaba Group Holding е набрала 4,5 милиарда долара от продажба на конвертируеми облигации, което е едно от най-големите подобни предлагания през последните години. SpaceX обмисля план за продажба на акции при оценка от 200 милиарда долара. Сделка, която дава възможност на служители и вътрешни лица, като инвеститори да продават акции, което според запознати може да започне през юни. Цената на предстоящото търгово предложение не е определена, но SpaceX обмисля да предложи акции на цена от 108 до 110 долара за брой. Условията не са финализирани и размерът на търговото предложение може да се промени в зависимост от интереса както на продавачите, така и на купувачите с вътрешна информация. Правим кръгове на ликвидност за служителите и инвеститорите на всеки 6 месеца. Това пише Мъск в Екс, като споменава периодичните търгове. Той заяви, че SpaceX няма нужда от допълнителен капитал и ще изкупува обратно акции. Оценката от 200 милиарда долара би била по-висока от оценката от 180 милиарда долара, която компанията получи чрез последното си търгово предложение. По пазарна капитализация SpaceX вече е на нивото на някои от най-големите публично търгувани компании в света. Най-добрият български тенисист Григор Димитров ще стартира тази годишното си участие на Ролан Гарос с матч срещу претендента от Съединените щати Александър Ковачевич. Това отреди тегленият вчера в жребий за втория за годината турнир от големия шлем. Димитров е 10-ти в класацията на Асоциацията на професионалните тенисисти и е поставен под номер 10, а Ковачевич е 88-ми в световната ранглиста. Двамата не са се срещали досега. Григор Димитров попадна в най-долната четвъртина, водена от номер 2 Яник Синер. При успех над Ковачевич във втори кръг българинът ще играе срещу Фабиан Маружан или квалификант, а първият поставен на пътя му би могъл да бъде полуфиналистът от Рим Алехандро Табило.
Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.